Първия смок заставаме тук. Това гълче джъм трол. Това е смока за донат. Виждате как пада в доната. Втория смок също е лесен джъм трол. Заставяте втория ъгъл. Ъгъла на тарайка смок сити. Докато бягате, може да съпортвате вашето. Само да ви напомня, че стрима в Twitch, графика за стримовете е долу в описанието. Почти всеки ден наживо ви очакват тежки BPL битки. Това ми е новото призвание да цъкам BPL и от време на време малко фейсит на ТКЛ. Отделно в описанието са и другите линкове за TikTok, където може да научите някой нов смок или да се посмеете с някои неща от стрима. А Instagram е за въпроси, ако искате да ме питате. Чао! Съотборници с два флаша. Ако сте един от последните, има някой да ви покрива от тука. Целите се в листото и ръгън трол на морето. Палите тая гадна позиция. През това време някой от вас ще е излязал. Тук е смокното, там е смокното. И се биете. И ако имате още един смок допълнителен, заставате в той ъгъл, където мятаме смолка за сити. Вземате втория смок, който някой ви е дропнал и се целите между тия две дупки на листото по средата. Джентъл. Смока пада пред темпала. Като на мен лично този смок ми харесва повече. Има смокове, които падат вътре, но като смока е вътре с един флаш, лошия му е да играе и да убие. На тук му трябва повече време, мога го видиш. Ако смока е вътре, излиза, убива и се прибира. Чао!